Здравейте! Радваме се да сме част от това фестивалче. Ние се... От едно време ни е тръгнало да се водим самураи, защото обичаме да играем кендала. Не знам колко е истина това, че самураите са играли с кендала в миналото, но със сигурност си трябва доста сръчност. Така че, ако има едно нещо, което искам да кажа и да вземете от днескашното наше събитие, то е движение чрез забава. Знаем, много обичаме да имаме такива главни хобита. Примерно, всеки обича да играе в футбол, баскет. Има много готини игри на умения, които можем да практикуваме в свободното си време. Така че, търсете различни занимания и забавлявайте се чрез движението. Първото нещо, което искам да покажа е, че кендала всеки може да играе, защото първите неща са много полезни. Тоест, опитваме се да направим най-простото и човек си казваме биккъп. Всеки в началото трябва да свикне с двата обекта, колко тежат съответно и как се прави трите купички. Имаме три купички, които можем да комбинираме по различни начини. Браво! Сега ще ти дадем една кендала да покажеш ти какво можеш. Готиното нещо на кендама е, че е постоянен прогрес. Т.е. от момента, като че ли да съчетава много от игрите на умения. Имаме от йо-йото такива въртеливи движения. От света на жонглирането можем да се научим да жонглираме както с една, така и с две ръце. Приятелю, може ли една крачка с страни, че камерата не може да... И статични трикове. Толкова много статични различни трикове има в кендама, защото последните години също самата игра се промени. Какво значи това? Направиха се спортни състезателни размери, така се водят, защото всъщност двата обекта се поставят на много различни места един върху друг. И всъщност заради това последните 5 години кендама доста израсна, защото тези комбинации са много и никога е нямало толкова трудни трикове в момента в световен мащаб. Примерно имаме уникални рекорди като 40 тапа. Какво значи 40 тапа? Не ето това. Тоше, заповядай малко отпред. Това се нарича тап. Представете си 40 пъти да се удари това нещо и на всичкото отгоре не знам кой го е измислил това, но след стаповете трябва да се направи жъгъл спайк, за да се води за рекорд. Значи, представете си за колко трудно нещо става въпрос. Но разбираме, че кендама може да бъде и всекидневна игра. Държите активен, както виждате, правим клекове през цялото време, когато играем. Както и ще помогне за развитието на тази финна моторика, нужна за всеки един спорт. Тоест, във всяко едно занимание, с което практикуваме и всеки един спорт, ние трябва да сме осъзнати за това къде им се намира тялото в пространството. Така че това нещо със сигурност ще помогне на всеки един, който се опита да предизвика себе си. Сега ще направим една малка игра. Искаме да участвате с нас. Преди 2 дни беше в Япония официални 2 дни на кендама, тъй като това е японска игра. Излезнаха всички трикове от световното първенство и съответно искаме да изберете на нас няколко трика, за да ви покажем, че има различни имена на триковете и съответно как се правят. Дамата ще раздаде. После ще направим и една обща игра, така че се включете, ако искате. Кендълстик. Започваме с по-лесните трикове, които всеки може да практикува. Направо раздайте на всеки по една кендамка, за да пробва с нас тези трикове. Кендълстик. Кена се хваща по този начин. От кое ниво е това, да питаме дамата? От първо ниво е това. Значи, 12 нива има в световното първенство тази година на кендама. Последните са изключително трудни, но както виждате първите... Добре.
Добре, хващаме Кена по този начин. Точно така за спайка. И се опитваме по най-късия път да стигнем топката до купичката. Само нагоре. Добре. Дайте пак всеки път рестартираме, като топката се остава спокойна. Добре. Давайте следващия трик да видим. Даун спайк. Даун спайк е много готин трик, като така се изпълнява. Давайте от по-сложните нива да видим едно трикче. 11 мушикаме. Представете си една група от мълчугани, които правят мушикамета в такт. Има специална песен, която е в Япония. Всички пеят в такт и изпълняват мушикаметата. Добре, дайте ни още един трик да покажем само някои от по-сложните трикове от световното първенство. Жъгъл спайк, момчета, от кой опит? От първи опит. Добре, жъгъл спайк. Първи опит. Добре. Браво, много добре, всички се справят, супер. От по-сложните нива още. Airplane, Base Cup, Spike. Airplane, Base Cup. Малко Down Spike. Добре. Едни от най-готините трикове са кръстени около света, около USA, примерно около Америка. Трикчето е всяка купичка и Earthern. Браво! Така, Flying V, Lantern Airplane. Следващия, моля, следващия. Bird Down Spike. Bird Down Spike. А, това е сложно, добре. Bird Down Spike. Браво, добре. Flying Top. Flying Top. Flying Top е един много забавен трик. Всички могат да го пробват, този е по-лесен. Flying Top. Слагате директно на спайк. Се опитвате да завъртите тамата и да я повдигнете в същото време. Да, внимавайте. Добре. Значи, както разбирате, тази игра е свързана с наблюдението. Тоест, трябва да виждаме добре къде отиват двата обекта в пространството. Сега пробваме нещо много, много лесно за всички. Пробваме нещо много лесно за всички начинаещи тук. Хващаме тамата, се нарича топката в едната ръка и просто я поставяме в голямата купичка. Това е първото нещо, което учим всеки в кендама играта. Трябва да свикнем с тежестта на тази топка. Какво правим? Почваме да съвсем леко да пружинират краката и да изхвърлят на много малко разстояние от чашката купи. Точно така. Съвсем лекичко в началото. Както разбирате, тези движения всъщност ни помагат да направим по-лесно да ни играем. Защо? Защото един от най-готините трикове в началото, които можем да направим, е Orbit. Ето този трик. Пробвайте го и вижте, ако не мърдате с цялото тяло, колко е бързо трябва да се движа, за да го направя. А ако преклекна, вижте колко повече време имам. Бум. Да, затова приклякаме в играта, за да можем да видим къде са тези два обекта пред нас. Така, и както във всяко едно занимание, когато започваме да правим нещо, е хубаво всяко едно двигателно занимание да загреем. Така че в момента знам, че можем да направим една много готина загрявка. Нека дамата да ни води. Ще направим една загрявка, заповядай.
Да, супер. Сега оставяме кендамите за 2 минути на земята. Правим една хубава загрявка, преди да почнем с най-сложните трикове. Добре, първо загряваме китките. Супер, сега лактите. Чакай в финал. Целите ръце. Целите ръце. Назад. И наобратно. И обратно, точно така. Сега хващаме. Извинявай. Сега хващаме раменете и започваме да въртим. Напред първо. Сега докосваме отпред и докосваме отзад. Дайте да видим кой е. Никой не може отзад да косне, знам, възикълва. Давайте. Сега на другата страна. Точно така. Време да загреем кръста, дамата показва. Лекичко, който където може. Бавно. И на другия край. Добре. Хващаме коленцата. Краката на широчината на раменете и загряваме коленете. Наобратно, навън, да върши. Добре. Супер, я да видим сега колко от вас знаят как се кляка. Едно от най-основните двигателни упражнения. Колко от вас знаят как се кляка? Клякаме и оставаме долу да проверим вашите знания по физкултура. Така, добре, добре, добре. Сега казвам две думи за клека. Една от най-хубавите неща, които можеш да правите преди всяка една двигателна активност. Краката са на нивото на раменете или дори малко по-широко. И едно от най-важните неща е петата да бъде оставена долу на земята. Виждам ви, ето там, опитайте се да поставите петата долу. Точно така. Също така, когато клякаме, трябва да мислим за това коленете да бъдат навън. Никога не клякаме ето така навътре, винаги коленете сочат навън. Стабилно и надолу, а кръстчето остава право. Сега правим следното нещо, слагаме ръчичките между краката и лекичко избутваме. Дори леко можем да се поклатим. Добре. Супер сте, трябва да ви е супер удобно. Може да практикувате това. Всеки ден може да практикувате клека. Сега правим 10 клека. Ето така както се научихме истински. Клекове. Долу. Две. Гръбчетата се опитвате да ги държите прави. Четири. Пет. 6, 7, 8, хайде колко още? И браво, супер сте сега. Окей, загряхме без кендамите, но как да загреем като използваме кендамите? Ще се изправяме. И пак.